Мисля, че усещането е много приятно. Бих се радвала един ден да имам и свое собствено такова. Свобода! Да! Свобода! Свобода! Много-много странно вкъщи. Ето тук имаме едно бебенце. Правим един страхотен влог с едно хипнотизирано бебче. Ще слушаш само песните на Ева. Какво прави мама? Къде е твоята истинска мама? И моята втора майка. Ето я нея, къде е? А, ето я. Юху! Какво правиш, мама Поли? Обичам да съня. Страхотно. Първа вечер в новата къща. Как се чувстваш? Страхотно. Ти попадна си, попадна си на мястото. Ние сме най-доволните, само да кажа. Уникална жена. Поли, страхотна си. А, така, оставам те да си почиваш и да се оправяш. Чао, лека нощ. Леле, уникално се спи, когато имаш такива ангелчета като Поли и Макси вкъщи. Много се вълнувам, те още спят. Сега ще ви покажа обаче как спи татко, който е джентълмен и предостави спалнята изцяло на новата жена Поли с бебчето, а той е в хола. В спалнята на мама и татко, където в момента тази нощ се спали Поли и нейното прекрасно бебче Макси. Вижте, навсякъде има бебешки неща. Чето вижте го. Уникална. Най-сладката клетка на света. Подготвяме се за първият ни ден заедно. Реално вчера се запознахме. Така че, стискайте ни палци, ще се включим след малко пак. Юху! Току-що с моята бек-вокалистка Вяра Би от Ева Бек Вокалс се върнахме от БГ Радио, където бяхме на интервю. И Поли, Макси и целият екип от Смени жената са слушали интервюто. А сега татко се връща с храна, която е поръчал за вкъщи, за да си хапнем. Вече сме си самички на спокойствие и ще си организираме една сладка семейна вечеря. А не, той. Бърка се. Явно след малко ще дойде. Мисля, че сега вече това наистина е той. Ето, сложили сме масата. Той трябва да донесе храна само. Насякъде има бебешки колички и техника. Пак не е той. Мале, тук много хора купонясват в този блок. Може ли той вече? Той е 100% сигурно. Знаех си. Ето го и него! Ей, Юлия, какво си взял за вечеря? За мен е пица, а за съпругата ми и... Новата съпруга и моята нова майка. Новата съпруга. Суши се казва, мерси. Суши, ме исках да кажа точното определение на суши. И ето е новата ти съпруга, честит. Това е новата ми любовница. А, новата любовница Вяра Би. Добре, ти ли? Къде е от идеята? А, жена ти преспива, сина ти, така че трябва да запазим тишина. Добре. Здравейте! Ние с моето ново братче Макси. Ето така сме цяла сутрин, докато новата дама в къщи Поли е в банята, докато се оправи, докато се измие косичкото. Нали? Нали би како? И ние много си се обичаме още от самото начало. Вижте, даже леко си приличаме, бих казала. Това е най-очарователното бебенце, като играчка, като кукличка. Общо взето, както си бях до сега с Франки, продължаваме същата любов. И така исках да ви споделя, че ето така се гримирам. Затова имам и малко грим. Така си реша косата, така си пия сутрешното кафенце.
три в едно, само единствено. Оле, любеби! И правим всякакви тук ритуали за лице с ледче. И друга сутрешна рутина, но вече с бебе! Мисля, че усещането е много приятно. Бих се радвала един ден да имам и свое собствено такова. Я да видим кой е тук. А, така! Две мечета ли има на леглото? Кое са това? Това са две мечета или две бебета? Ето сега вече сме готови и отиваме да се обуваме обувките. Ето по този начин. А! Я кой се забавлява? Ето, беби! Ще бъде различно, наистина е различно вкъщи. Няма да те гоня пак, да те гоня пак спирам. Да, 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 искам те отново, но в чупърното ти ще събираш. Харесва ли ти клипа какво? Иска гледа. Не помня. Да. Една по една. Ого, всичките печа е доста приказливо. О, не, толкова... Пак ли не я посочих? Ес, да. Не, беше Ксима, спокойно. Всички бе. Питам просто информативно. Той пита бе. Защо ти те си гаджете? Значи тази част, втората, разбрахме се, влизате само на да не от самото начало. Нали разбрахте за кое говорите? Слушвам много в моите приказки, защото все пак съм с много голям опит. Така че ще кажа няколко приказки за тях. Евчето също ще се намеси, защото аз имам забележки към тях. Затова. Но не защото искам някакъв сценарий тук да измислим и да се правим за важни. Обръщам. Те гърди първо избра. Браво е, по гърди ли ги избираш? Айде, чао. Не казах какви формат съм озвучал. X-Factor, Шоуто на Азис. Минал ми е целият хай плей. Не знам, не знам, не знам. Венеска е впечатлена от неговите постижения. И тук няма кой да го говори. Така съм работил в Палермо. Аз съм бил звучител там, смисъл с мен. Вече е сряда, четвърти ден откакто сме заедно и е много странно вкъщи. Наистина признавам, това е най-странният експеримент, който сме правили досега. Включително в момента съм с микрофон, нищо, че не ме записват. Както виждате, всички марки са заличени, за да не се прави никакво продуктово позициониране. Поли е оттатък с нашия звукар и чакаме Шошо, с който ще снимаме работната ни среща за клипа на Лей. Вчера се случиха няколко неща, които вероятно вече сте видяли в предаването. Поли разбра, че аз не мога да пускам пералнята и сушилнята. Беше забавно за мен, но не и за нея. Определено това не й хареса. Сега нито аз, нито татко сме го правили някога, защото това е част от помощта, която мама винаги прави вкъщи, събира прането, пуска сушилнята, разпределя ли след това нещата моите на тати. И ние сме много доволни, така и много ни харесва. Съгласна съм, че трябва да можем да го правим и без нея. Така че сега предполагам, че Поли ще ни научи как да се случи това. Вие сте виждали моята стая безброй пъти по мои влогове, клипчета, сериали и всичко възможно. Както знаете, от турнето Ева Албум Тур, посветено на първият ми музикален албум Ева, събрах много вещи. Подаръци от вас, ето всички тези еднорози. Много дрешки, които са в гардероба ми. Много бижута.
Отделно съм пълна с неща от Eva Merch, които са също насякъде из къщата. Тип ушички, ушички, безброй други джунджури. Нямам търпение Поли да ми покаже вече начинът на сгъване, на подреждане на стая. И знаете, че аз много пъти съм ви говорила за изчистване на енергията и колко е важно да поддържате дома си с хубава енергия, защото каквото е в дома ми, дома ви, това е в сърцето ви, това ще бъдете и навън. И е много важно за вашето здраве, както физическо, така и духовно. Нямам търпение, радвам се, че тя има същата философия като моята, даже е доста по-напреднала, защото в нейния дом тя каза, че е доста по-изчистено. Така че да видим как ще успее да въведе тази стая в ред. Колко сили има Томас? Теди, какво става сега? Какво ще правиш? Приделчето, при моята любимка. Ще видиш след цяла седмица размяна. Най-сетне ще видиш истинската си жена. Вълнуваш ли се? Да. Успех. Сега татко отива да се види с Патрик и с Галчо и с Поли. Четиримата ще имат обща среща и ще видим какво ще стане. Чувам гласа на мама, обаче още не ми дава да я видя. Ето ги! Мама и татко са вече заедно. Чакай, не трябва да ме виждат. Държат се за ръчички, толкова са сладки, ето ги, щастливи са. Не ме видяха, това е добре. Сладурченца. Юху! Свобода! Да! Свобода! Свобода! Франки, спишкай се на витешко, моето момче. Франки, добре дошъл, Како. Абе, маймунке. Абе, маймунче, бе. Галче. Щастлива ли си, че си дойде? Много съм щастлива. Обичам. И аз те обичам. Няма по-добра майка от Галче. Ах, колко е хубаво да си върнеш живот. Тери, почваме снимки, бе. Яди да кой пишка. Галче, новите правила как са? Екстра. Горе-долу. Да, трябва да се позамислиме. Ау. Дами и господа, Поли, Поли реагира на стаята. Благодаря за цялата помощ. Е, както ми тече. Сега ще отваря мишкапчета да видя дали се подредила. Както си трябва.